Давай, давай. Каже, че това е голяма риба. Това е голяма риба. Леле, какво е това? Леле, майко, не мога човек. Не да повярвам какво се случва. Какво е той чудо, бе? Бяхме идвали в призрачния хотел в най-високата точка на острова и видяхме, че отзад има басейн, който по някаква причина има вода с риби. И сега дойдохме да видим тези риби, дали ще се изложат на нещо. Малко е забранено, влизането е малко, всичко е паднало и срутено. Само че няма друг вариант. Естествено, човешката следа се вижда навсякъде. Нищо ново. Ето го хотела. Да. Много не се срути нещо под нас. Отвратителна история. Гълба го няма. Да, басейн още има вода. Ето го басейна. Да. Отвратително мръсен и отвратителен. С бокулци. Трябва да отидем от другата страна, защото тук е никакъв шанс. Да. Да видим дали ще успеем да хванем нещо на царевичка. Първи опит. Преди малко видяхме златна рибка. Водата е отвратително мръсна. Изобщо нямам никаква идея какво е да те риви тук. Кълве. Кълве. Само, че може да е нещо много древно. И гущер в краката ми. За сега риба не се вижда. Предния път водата беше повече. Сега доста се е изпарила. Най-вероятно останало доста малко дълбочина. Гущера. Къде? Ими, тук минаха 20, ама не знам дали се видя изобщо на камерата. Избяга. Видяхме огромна златна риба, която за сега обаче не иска да вземе царевичката. Човек. Каква е тази мутация? В тази гностия. Представи си отдолу да има някакъв шарам 5 кила. Ето си опуснал домашните любимци. И хванахме златната рибка. Златна каракуда. Че? Златна каракуда. Не мога да повярвам какво се случва в този басейн. Ой, колко е красиво, човек. Уникална. Рибката е уникална. С огромно съжаление ще я пусна в това обратно. Гнусно нещо. Ой, виж, човек. Чай на светлината. Уникална е. Да, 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 да. Красота. Кой ли е пуснал тук? Много интересно. Чакай. Пусня някъде по-встрани. Предния път имаше и шаранчета, като дойдохме. Имаше шаран, да, то се виждаха шарани, аз не видях тогава златни риби. Да, и имаше шаранчета и мисля, че трябва да хванем, де да знам. При това ми е много интересно, наистина тук, какво ядат тези риби.
Боболечки ли какво? Но странно. Втори улов. Червено перк. То хубаво. Е, стига, бе, човек. Тук някой се гапарка с нас. Чакай, чакай, чакай. Ето е червеноперката. Втората риба от басейна в хотела. Супер. Че да е лисна? Е, гати кеф. Пускам и нея. И сега остана да хванем и шаран. Отиваме на полупка, принципно решаваме да идем на гьол. Няма, братче, няма шанс, няма риба. Идваме в някакъв мундарски гаден басейн. Еми аз снимаме сега. Значи днес това че е третия вид риба. Първо една американка от реката и сега тук от гадния басейн. Златна каракуда и червено перка. Дай сега да видим дали ще излезе четвърти вид. Трета риба. Пак червено перка. Ще са на царевичката. Красавица. Явно се завъртях, където хвърли царевицата. Каже, че това е голяма риба. Това е голяма риба. Леле, какво е това? Шаран. Ужас, каже, че се заплети човек. Шаран. Шаран. Леле, не мога. Леле, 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 шаран. То шаран има половинка. Поне. Леле, някакси няма ли как да се чупи клона? Капина. Леле, леле, чакай малко. Шарана го докарахме близ до нас. Беше някъде към кило. Само, че трябваше да отидем да отрежем клона, за да се откачи половката и рибата се откачи. Не мога да повярвам какво се случва. Ей тук. Ей тук какво се случва. Продължаваме да опитваме да видим какво ще излезе още. Шаран. Шаран отново. Втори път. Тук е много закачки човек. Не знам къде ще го извадим. Леле, не мога да повярвам какво се случва. Шаран. Втори шаран. Аз ти казах, че има шаран 100% по-големи от онези, дето видяхме предния път. Без да се скъса. Ето е, тук го оставим. Сега след го взема пани път. Просто е много сложно всичко на това гнусно място. Не мога да повярвам изобщо какво става. Ето го шаранчето. Второ шаранче. Болно ля? Изобщо не ме очудва. Ела. Ето шаното шарана е болен. Под люспата му е да не е червенка, нека червенка. Виж друго. Давай, давай. Вътре ля? Вътре рибата още един шаран. Дигни повече по-отзатвани телескоп. Е, баси. Дигай да ни влезе в това. Изкарай му главата, се умори. А така, да глътни въздух. Пах ти басейна. Давай насам. Дигни му главата да се насмучи с... Дигай, здраво. Шарана е болен. Те всички са болни. Дигай. Давай.
Да, бра. Остави го там, слизам. Какво ни? Слизаш? Внимай, има пирони. Ето, не съм го очаквал на такова място, такъв риболов човек. Пирони ти в фазис. Ранче. Половинка. Да, шарана е болен. И това не има същи петна. 100%, да. Не ти покляни, какво е? Шарана е болен. Внимай къде стъпваш, има пирони. Болен, да. Шарана е болен. Внимай, само шо. Остави го, сега се разкача. Като цяло не сме пловкари, въпросът е, че рибите ги бяхме видяли преди няколко месеца. Идвахме до тук. И рибките са болни, за съжаление, но то напълно нормално в това нещо да са болни. А кой ги е пуснал? Нямам идея кой ги е пуснал, нямам идея как живеят и какво ядат. Оле, майко! Оле, майко! Красота! Дръж! Красота! Леле, майко, човек! Не мога да повярвам какво се случва. Какво е той чудо, бе? Леле! Това няма... Дай пръти слизай. Дай ще го прекарам. Чакай. Леле, майко. Е, това вече не го бях очаквал. Дръж. Е, това не го бях очаквал, човек. Е, това не мога да го повярвам. Оле, не, човек. Какво е това? Каракуда ли е или шарана? Каракуда. Това? Това? Ела от тук, от тук. Снимаш ли? Да. Това... Оле, колко е красива, снимай човек. Снимай го отблизо. Това... Погледни го. Уникална... С черен гръб, човек. Уникална е... Каракуда. Оле, не. Е, не, човек, какво се случва тук? Си... Не знам какво се случва тук. Дръж. Дай. Чакай. Откачи му кукичката и направо го пускай. Не се мъчи. Искам снимка. Това искам да го снимам, човек. Време е най-уникална пари да изнесва това гадно място. Замина. Уникална! Днеска е възможно най-шантавия ден. Най-уникалният риболов, супер неочакван. И на всичкото отгоре, както си ловяхме, дойдоха хора, които снимат духове в хотела и видяха, че ние ловим риба и решиха да снимат и при нас. Шарана се разрови. Да, получи се уникален ден. Поредната риба. Не излиза. Не излиза. Кой е това? Не излиза. Оле, голямо. Голямо? Шаран. Поредния шаран. И с него май приключваме. Леле. Мога да повярвате какво се случва. Днеска на това място. Глътнал ля? Хора, надявам се клипа да ви е интересен. Беше изключително странно какво се случи тук. И както си снимахме, както си ловихме, дойдоха някакви хора, които снимаха хотела за духове. Не сме определено професионалисти, супер аматьорски клип. Дълъг клип, само че ако го изгледате, няма да съжалявате. Не мога да повярвам. Много добро шаранче. Не на там, приятел. Не на там, приятелю. Браво. Плюс жаба. И ето докато блеем. Какво се случва? Дигай го да се умори. Докато блеем. Щяхме да останем без пръчка. Да. Поредния шаран. Ето. Бил, това е басейн. Да. Ето къде сме застанали ние. Жената е фана цаката. Опа, дай държа го.
Скачай. Откачай кукичката. Този даже не пей. Даже пей го. И това беше от нас. И от Шано басейна. Шано хотела. Надяваме се да ви е харесало. Thank you.